Остава по-малко от месец до Николден. Сега отиваме в един от храмовете, носещи името на Свети Николай. Той се намира във Велико Търново и е построен от Кольовичето преди 190 години. Днес обаче, след близо два века, храмът има нужда от спешен ремонт и реставрация. Историята му разказват Александра Ничева и оператора Константин Димитров. Сгушен в малките кълдърамени улички на старата столица. Културно и духовно средище през Възраждането и едно от ключовите места, където са заседавали депутати от Учредителното събрание след освобождението. Това накратко е историята на храма, построен от майстор Кольо Фичето, тогава все още ученик. Тогава градът е бил бастион на гърцизма, а хората са имали нужда от църква, в която да се проповядва на църковно-славянски език. Не се вижда отдалече много нашия храм. Все пак, като се движи по уличката, могаш да се види съседния храм. Но нашия е вгушен, тъй като през този период не е разрешавано да църквата да има кубета. Тя е ниска. Днес храмът изглежда така. Пропукани стени, паднала мазилка и нестабилни гради. Според архитекти, при по-силно земетресение, последствията за храмът могат да бъдат фатални. Ако той не бъде реставриран, ако това не се случи в близкото време, какво ще се случи с храма? Той е в аварийно състояние, тъй като колоните и градите горе са от дърво и през годините има изгнили. И улягането в южната страна помага да има наклон на колоните. За реставрацията на храма са необходими над 4 милиона лева. Духа на Кольо Фичето, който е вложен в този храм, той си изисква не само средствата, но и подхода за реставрация, за да не се внесе някаква съвременна нотка. Тогава строителите са били други. Средства за реставрация обаче няма. Как се умявате да се справяте и с храма, училището? Когато излезем на двора, пълно е с цветя, кошери с пчели. Какво ви коства на вас? Хора ни помагат. Благодарение на помощта на хората, ние направихме това църковно училище. Благодарение на тяхната помощ, ние поддържаме това църковно училище. Не получаваме пари от държава, от община, тази градина. Именно тя е благодарение тук на една жена, която всеки ден минава, полива цветята, поддържа и по този начин другите жени тук чистят, събираме, поддържаме, за да е уютно тук и да има една човещина. Вече 30 години отец Славчо е свещеник в храма Свети Николай. Посреща всеки с усмивка, и малки, и големи. Всички тези дейности, които съпътстват семейството и приятели. Във всички тези трудности ние търсиме не искам, трябва, а може ли да участвате, може ли да направим това. Не се налага с хората, като се работи. Трябва да се водят, трябва да има прегледност, честност, уважение и да няма скрити неща. Така храмът Свети Николай ще посрещне и тази година посетителите на Николден. Отец Славчо вярва, че скоро храмът ще бъде реставриран, защото за да бъде уютно, трябва да има едно единствено нещо – човечност. За тази събота Александра Ничева.